Здравейте, приятели! Това е канала Касна Фишинг. В този видео ще видите риболов на малки каракутки на плувка и Денис изтърва един американски сом. След малко ще видите. С тези малки рибки следващия ден опитахме за щука. Имаше изтървяне няколко риби. Почиствахме водоем. Условията бяха наистина трудни. Затова гледайте до края на видеото. Приятно гледане! Линче. Това е лин. Сом ли? Бърре. Зуммам дихение. Леко. Не бял черве или фана, бе? Яла. Това е американски сом. Аллах бе. Това си късмета. Това ще пускаш. Яла. Една снимка с него. Откачи ли се, бе? Яла, Американски сом. Браво, Денис. Викам празно да не сядам. Тук има някакви бафутки да са, бе. Видиме примери за хората така, които ни гледат. Водоем чисто е по принцип. Само няколко работи, колкото виждам. Да почистим бафутците по време на риболов, ако имаме възможност. Тук има един квал бафук. Риба. Риба е. Изтървали. Почна сега да кълве рибата. Какъв му каза? Тънъл, бе, олово, бе. Какво ще правим сега? Давай. Кълвете.
условията не отговарят за риболов. Валеж, вятър, студ, 3 в 1. Но въпреки това ние чакаме да дойде някаква риба. Май маки мръсна риба. Чо? Вижте какво идва. Един малък гладен костур. На какво фанахме? Да ви покажа сега. Той е на змиорка. И го връщаме. Ето, приятели, това е кофата. Това е помпата за аквариума. Както виждате, в момента работи. Фанахме малки рибки, за да фанем големи риби. Е така, ако си нуждаеме, преди 2-3 дена фащаме малки рибки. И ако се нуждаеме, взимаме от тук малките рибки. Ето, това е и оклейка. Вижте. Интересна работа. Ето. Има 2 оклея и малки каракутки. Живи са. Опа. Скачат обаче. Те са ми достатъчни за сега. Ето на малка тубичка, 5 литрова. И отгоре, за да не скачат рибите, сложа си това малко кепче. Иначе скачат.